играч, какво става? Какво става, хора? Днес ще играем ракетна лига. Благодарение на... Полза! Пулса! Ще играем онлайн, ще ги бием. Двама играчи срещу света. Вижте, това са нашите колички. Моята е по-яката. Това бе? Да. Ние сме най-добрите колички. Аз имам търлички. Аз имам цвички. Айде, ради сме! Хво? Чакай сега, оранжеви сме. Аз съм тоя от ляво. Аз ще кара до! Спасибо, браво е! Аз съм. Опа! Кво да пускаш, бе? Дай, Христо. Христо, живе, пусни ме, пусни ме. Къде, къде си? Напред съм. Следиш пас. Ето ти. Аре, фагеле. Ма виж, че не можах. Браво, Христо! Ето, ме вкарате. Кво ми краде голото? Виж, аз тук града. Виж как ми открадна. Ама не, оня щеше да спаси, значи браво, че я вкара. Кой ще хване аз? Аз нямам, аз съм далеко. Браво, бе! Аз ще вкарам. Вкарай ти! Те не са много добри. Не, просто ние сме много добри. А, да. Ей, сега ще ги пръсна! Центрирам! Аз центрирам. Добра, вкарвам! То не мога вкара, бе. То наше е слаб. Задна ножица. Аз ще вкарам. Не можах. Да го бия това. Убих го. Ей, отсели. Добре. Скарах я. Ай, той сега ще вкара наш. Вкара я нашия. Я чакай да му взема гола, не можах. Браво е наш. Сега ще спаса назад. Назад ще спаса. Няма назад. Не. Епик сейв. Я стоях отдолу. Централирай. Ще вкарам. Ей, извиняй. Нищо. Той се вкара. Той се... А, асистенция. Ама защото ние сме Иньеста и му я подаваме да вкара. А, да. Той е Меси. Да. Е, Мартин Петров по десния фланг. Центрирам. Е, той ме уби. О, ще вкараме. Ай! Как ми е взел от главата? Браво е наш. Ай, той наш е много добър. Браво е наш. Тя ще вкараме. Не. Да. Айде. Ма пак той вкараме. Е, е бак. Ей, ме уби. Добре. Не си вкарвай, Христо. Няма. Браво, бе. Къде си ти я подам? Ето. А, иде. Аре, прогеймър. Браво, прогеймър. 3 секунди сме шампиони. Задна ножица. Ей! Е, с дупе е удар. Няма. Шампиони сме. Но и ти 48 коли си блъснал. Ти си блъскач. Браво, Павел. О, о, о! Давай, ще бъде. Изпусна. Спокойно. О, убих го! Що го убиваш, бе? Ей, видя! О, как спасих! Да, що? О, аз съм! Ей, няма да бутиш така, бе. О, трябва да спасявам. Ей, да я. Не можа да спасим. Едно на едно. О, поправя, бе. Браво, бе. Браво, прогеймър! Прогеймър! Бележи, прогеймър! Браво! ProGamer OC98. Малко му вързда, ама ай. Ча му убие то. Ей, какво съм тъп. Ай! Ей, не да. Нищо, сега ще ги бина. Оу! Голе! Голе! Е, при сейф ли направи това? Да. Аре, ProGamer! Аз съм. Ти си. Или те напред. Аз съм показател. Ах, прескочи. О! Давай, казвам! Ааа, къв съм слаб! Как няма целих, бе? Овертайм. Как няма целих, майко. Това беше гол на живота. Аре, бе, прогеймър. Ето го. Чакам тук. Сега ще чакам тук. Их, града. Ай, къв ме взе! Аре, прогеймър. Центрирай, аз съм рано. 90. Давай! Карай! Лошо. Върнах се. Върнах се. Минута и 30. Давай, пия! Браво, прогеймър. Трофиърн. Спид Димън. Дархер. А! Центрир. И се вкарам сам. Това как спаси. Чай да се върнем в защита. Мрива е живота. Връщам се в защита. Толкова ще бе. Аре, прогеймър! Сам си! Извам.
Стисти градиве! Не! Спокойно! Не! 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 Да! Спуснахме празна врата. Аре, ръмбъл! Ръмбъл. Ръмбъл in the jungle. Айде, влезе, червени сме. Така, какво правим? Имаме ли такива интересни работи? Имаме такива. Специални умения след 10 секунди. Какви са те умения? Натискаш навътре това. Кое? Лявото? Лявото. О, как го ритна. Какво е това, дето го имам? Нека вакуум, да я знам. Ой. Бъде тъп. Караме! Да! Оооо! Аз се хващам. Аз се хванах. Иди иди. О! Ай! Не! Оооо! Добре, че дръпнах. Не, добре, че дръпнах. Виж, това наше е виновен. Той не аз пъс. Ей! Идва! Дай назад! Ба, много е сложно с тея. Дето всички неща правят. Тя ще удариш е така. Бокс от ръкавица. Дай! Аз ти изведох. 130 км в час. Аз ти изведох. Им шипове, им шипове. Ще взема. Вече нямам шипове. Айде. 1000 точки. О, боли ме ръката. Судено ми е. О, какво е това, бе? Това е тази карта. Пак ли са такива работи? Да. Нали съм с магнит? Я съм с магнит. Ти си с магнит. Не си вкараш автогол? Не. Ще си вкара автогол? Не съм, бе. Вкара си, бе. Си вкарах ли си? Ми виж се. Ама много яко вече. Много добре. First touch map. Браво е first. Не. Влезе ми. Абе, не ми пият, бе. Обръщава. Много би. Аре, бе, влезе. Някой да ударя. Аз супер. Ооо, падал офлайн. Падал офлайн. Това се кара авто голова. Скача. Е, то това ще да удари. Бе, не е трябва. Трябва. Добре, става. Аре. Аре, гол. Кое е това? Кое? Правиш така. Смучиш. Оуу! Спаси ли? Да! Браво, бе, аз чакаш и гледах в тебе. Бааа! Видя ли как я спасих? Виж. И аз тук я панах. Вуп! И я върнах. Ей, ама това вкара се. Това е нашия бал команд. Просто имаме слаб съотборно. Айде, бе. Радските но... И аз това си пея, човек. Отдал един. Трябва да вкарам. Къде? Къде бе тата? Взеха ли ние, бе? Всяка. Ба, косъм бях, човек! Аз бях на 3 косъм. Бе! Виж, аз бях на 3 косъм. Виж ме мен. И тримата бяхме на косъм. Ти беше на 1 косъм, аз бях на 3 косъм. Ама не сцефа тоя матч. Бележиш ли? Бал по мама. Ту виж, аз се взех тука, ама не ми я взех. Аз тук щях да е на цепа, ако не беше да. Айде го, Штока! О, first touch. Замързява, не искам. А, замързих е! Аз се замързих. Това е нашия ноут. О, магнит. Не такова. Браво! Можах. Арабските нощи. Замързих е! Ей, какво съм бях да замръзам? Бак, ето как е вкара човек. Как, вързам. Ай, Балкоман за малко да я спаси. Тая игра ми бих. Вързай. Ооо, гол! Браво, бе! Как така, бе? Аз съм асистенци ти вкарам. Как така, да го аз не е до косми, бе? Ооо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 о
Да, че аз карах и двата го. А, да. Че аз си оправих дори да са най-яките колеса. Това е Rocket League. Yeah. Да. За да си купа тениски. Е тук. На лицето. На лицето. За да гледате предишния клип на моето лице. И за да се абонирате, се абонирайте. Е това е клипчето. Не мога да правиш. Ако направя какво? Виж, да, моля си. Да.